97 лет за Венецко, 2016 година. Тези политици. Ало. Здрасти, Мишка. Е, тук да взема ем. Ко? Каква снимка? Сигурно съм цъкнал без да искам, но не знам. Мишко, бързам много. Ще се обаря след малко, става ли? Мило, нали знаеш, само ти е обичал? Влизам в тунел. В тунел влизам след малко. Оф, направо. Фейсбук. Фейсбук. Ей, какво такова бе? Ху, ай, трябва ми. Какво слушаш, бе? Емо, не това, което си мислиш, мога да обясня, че. Много яко! Яко ми! Едно, две, три, четири! А сега... Диди, Шон. Ще можеш да ме видиш толкова, брат. Слушаме музика на Макса.